Здравейте. Здравейте. И на мен. Благодаря ви за поканата. Коментирахме, че усмивката е важен атрибут на красотата. Хубаво е, че идвате така имам усмивка. този атрибут. Факт е. Заповядайте. Искате ли кафе, чай? Не, благодаря, не. Може ли да Може говорим на по-нататък. ти? Да, разбира се. Ще ни бъде по-удобно. Между другото, когато се доверяваш на лекар за нещо толкова важно, като за жените, като външния вид, е много добре да се мине на ти, за да се чувстваш по-близък, по-комфортно. Разбира се. Щом като се чувствате по-добре. Точно излязахме от много разностранната представа за красота по света. Да, аз чух разговора. Имаш ли нещо, което те удиви? Не ме удивява и това го наблюдавам и в нашата професия. Но си мислих дали би било по-лесно да смениш страна, да смениш държава и да не се налага да се оперираш, да не се налага да правиш корекции по себе си и да бъдеш котиран по външността си в друга държава. Емигрант на красотата. Където вървя, там отивам. Да, в този дух на глобализация, защо не? А на какво задължи пък бумът на пластичната хирургия у нас? Защото това е думата. Не мисля, че само у нас този бум. Живеем в една епоха на визията, на външната визия, на визията като цяло, на анализите, на това как вътрешното се изобразява чрез външността, какво биха казали ръцете за душата, какво биха казали очите за душата, какво би казал формата на носа и така нататък. И за това мисля, че все повече анализирането на външните белези и за какво те говорят, ни карат да се стремим това, което можем да поправим и да коригираме. Не случайно Ива започна разговор с Яна конкретно за женската красота по света. Струва ни се, ти ще кажеш дали е така, че жените все пак са тези, които повече идват и се обръщат към специалисти като теб. Все още да. Все още някъде около 80% от моите клиентки, пациентки или пациентки-клиентки са жени. Кои са най-честите техни желания? Дали това са дефекти, които биха искали да коригират или просто желания да бъдат по-красиви? Не, повечето са корекциите в естетичният аспект. И както в целия свят, най-често желаната операция, това е оголемяването на бюст. Но да се върнем към предишния разговор, който имахте, мога да кажа, че не във всички страни е така. Например, в Грузия на първо място по естетични корекции са корекциите на носа. Да. То е характерно за тях. Както и Иран. Да, както и Иран. В Япония японките се подлагат много често на корекция на вътрешния епикант на окото. Това означава, че се променя ъгъла, да се отвори ъгъла и да бъде формата на окото по-европоидна. В интерес наистина, да, си имам японски очи. Виж, че имам една ето такава ципичка тук. Да, вътрешният епикант и се коригира. И тя е точно като на японките. Колко си пикантна. Колко съм пикантна. Добре, доктор Енчев, обаче погледнато глобално, това не ни ли води към едно уеднаквяване? Всичко отиваме към някакъв среден модел за красота. Прав нос, големи очи. Не ни води към уеднаквяване, защото фенотипа няма нищо общо с генотипа. Така или иначе, ние не можем да променим гените, променяме само външността, визията, усещането, себеусещането и това как се чувства един човек в своето тяло. Защото по начина, ако се чувстваш добре в своето тяло, ще можеш да го предадеш и на околните. Аз искам да направя четах скоро една статистика в списанието Vanity Fair, мисля. Е извадена класацията на топ 3 жени, заради които би избухнала нова Троянска война. Да, и интересното беше, че не бяха 3 топ модела на света, за мен поне беше интересно, ще ви кажа, бяха 3 жени, които са от една страна красиви, но от друга страна и с много социално ангажирани личности. Едната беше Карла Бруни, другата беше Анджелина Джоли, която знаем, че все пак води много голяма борба ходи в горещи точки на света, за бедните деца по света и така нататък. Те с брат Пит дариха 1 милион за Хаити, пак да кажа, важно е. И другата е принцеса Рания, съпругата на йорданския крал. Тя е изключително красива. Тя е изключително красива, изключително интелигентна. Аз съм се запознавал с нея, тъй като имах тази чест да се запозная с нея, тъй като един колега в Гърция е нейн братовчет. И се живеели къща до къща, беше ми дошла на гости. В Гърция се запознах нея, изключително интелигентна жена.
в момента виждаме на екрана една от споменатите от теб, Анджелина Джоли, и друга всепризната любимка и красавица. Да. Те двете имат ли така достоен брой пластични операции? Според мен само Пенелопе Круз е правила корекция на носа, а Анджелина Джоли, колкото и да ни е мъчно, не е правила нищо по себе си. Не може, не е справедлив живота. Ето защо ни отиваме. Колкото и да ни е мъчно на нас пластичните хирурзи, че Анджелина Джоли не е правила нещо по себе си. Не го разбирам, Брад Пит. Те понеже се разделят. Да. Добре, това не води понякога до фанатизъм. Желанието се стане все по-съвършени и по-съвършени и по-съвършени, да стигнем до изискване на невъзможното. Затова сега даже ще ти покажем една много култова сцена от един много култов филм, за да я коментираш. Добре. Tell me. All right, you got a lipstick? Beauty symmetry. Your right eye is 0.5 millimeter higher than your left. We could probably fix that with the malar augmentation. It's a cheekbone enhancement. I'll give you Botox here and here, which will provide a good lift. You Irish? Heard. Explains a slightly flat boxer nose. We could shave the cartilage, give you that Chrissy Turlington thing. And the breast could get one size bigger, low C, and you could finish off with some abdominal. Lipo.